Владо, интернешно, брате. Така, първо чуваме ли се?
Започваме след броени минути. Темата на това видео е предимно насочена към следващото поколение танцори и се постарая и с ваша помощ, разбира се, да направим една кратка дискусия и така да кажем, да не прекъсваме връзката между поколенията в знанието. Темата е брейк танците или бибоинга. За всички хора, които гледат, защото видях, че има и хора, които не са от България. For all the English talking dancers worldwide, feel free to ask. О, има един битбоксер на линия. Добре, започваме след няколко минути. Пак казвам, темата на видеото е предимно насочена към следващото поколение танцори в България. Зак. Така, преди да започнем, искам да обобщя, че няма да говорим почти за нищо извън темата за хип-хоп културата, като цяло за танците, за брейка. Така че бусто на здраве, брат. Габи, аз се занимавам с бибоинг от 97 година. 97 и 8, не, 97 по-скоро.
За тези 23 години съм бил на много места, видял съм много различни танцори, без значение цвят на кожата, ръст, тегло, пол, възраст. Това, което ми е направило впечатление на мене и което може би ме е изградил като характер и като танцор, е, че хората, които наистина имат страст към това нещо, с което се занимават, и по принцип, може да се каже също и по принцип, а, те, те го правят с кеф, те го правят с удоволствие. Специално в бигбоинга, за мен лично няма значение един танцор дали е така наречения пауърджия или трикаджия, или обича повече футворк, или обича повече топ-рок, или скефи повече на фризове или на транзишени, или е по по-отдаден на попинга, на другите подстилове, на локинга. За мен е важно като вида, например, един танцор в съркъла да може, както двама хора могат да седнат и си говорят и да се разбират, така според мен и танцорите трябва да могат да комуникират със себе си. Тоест да има диалог между тях. Искам да кажа, че аз през моята гледна точка имам уважение към абсолютно всеки, без значение какво прави, стига да го прави от сърце и това, което прави, да му доставя удоволствие. Искам да кажа нещо специално за хората, които идват след нас, поколението, което тепърва започва да се занимава с какъвто и да е стил. Първо и най-важно, преди всичко, се чувствайте спокойни и да питате, без да се страхувате, какво би дошло от друга страна, съответно като отговор. Търсете постоянно, интересуйте се, в днешно време има нова информация, нищо общо няма с времената, в които аз започнах да се занимавам. Първо искам да кажа, т.е. не първо искам да кажа, а искам да добавя също така много голям респект за цялото ми крю Monstripe. На първо място, на второ място за моето International Crew Zulu Kings и на трето място любов за всички артисти по целия свят, които правят нещо истинско и креативно. Идеята ми, предполагам и на много хора, които са част от нашата скромна сцена, е да не се къса връзката между поколенията, да се предаде цялото знание по правилния начин, така че хората, които започват след нас, да не започват от тук, примерно откъде сме почнали ние, а да тръгнем следователно от мястото успоредно с нас, където сме ние, където сме достигнали. Затова за мен, пак казвам, говоря от собствено име, както и от името на кръвта, които репрезентвам естествено. И може би, ако така мога да се изразя, от името на хората, които съпортват този начин на мислене и това виждане за нещата като цяло. Важно е да се знае корена на самия танц, откъде идват
бейсците, откъде през различните години се инспирирал, откъде сме взаимствали. Изобщо нещата са толкова много, че дори аз не знам откъде започна. Ако някой има някакви въпроси, моля да пише. Си поговориме час, час и половина, два. Тук има малко местенце на тераската. Може и да разцъкаме естествено. Та, идеята е. Какво и как виждат хората, които започват след нас в танца, в музиката, в начина на изразяване, в, формата, в знанието, което ти носи това нещо. Как човек може да преоткрие кой е наистина и да разбере за себе си, като се отдаде на нещо. Например, това, което забелязвам в последно време е, че много по-малко се обръща внимание към съркалите. Много по-малко танцори са насочени към това да изразят наистина себе си, да станат по-добри в това да бъдат себе си, отколкото да се състезават. Нали, не казвам, че има нещо лошо в състезателния характер на танца, но той просто трябва да бъде погледнат, ако така мога да го нарека, примерно под правилния ъгъл. Всеки един танцор е напълно свободен да изрази себе си, както и когато го усеща. Всеки е имал и ups и downs, това няма никакво значение. Идеята е да не се губи инспирацията, защото това е нещо, което на мен, примерно, лично ми е донесло супер много. Аз не бих могъл да си представя живота ми, т.е. да съм сега тук, където съм, ако не брейка и това какво съм научил от всичките места, на които съм бил, всичките хора, с които съм се срещнал. Та, да се върнем пак на темата. Искам да кажа на следващото поколение, че за да бъдеш наистина добър танцор, под добър танцор визирам да можеш да изразиш себе си в най-якото състояние, в което ти пръв ще го усетиш. Естествено, всеки може да ти каже, да, това ме кефи, друг може да каже, да, това не ме кефи. Няма никакво значение. Ти ако бъдеш себе си и не знам, това е според мен единствения начин и единствения път да вдъхновиш хората, които са около тебе. Защото пък без хората около тебе, реално, какво ще правим? Да кажем, ако сме сами на тази планета, ще търсим да имаме подслон, да може да се изхраниме и да имаме сейфти.
В днешно време забелязвам, че доста се е комерциализирал танца, доста брек е навлязъл почти навсякъде, дори сега ще бъде и на Олимпиадата. Личното ми мнение за това нещо ще го запазя за себе си. Друго. Например, какво е важно за мене? За мен е много важно, аз като започнах в началото, исках да мога супер много движения. Да правя всичко. Това на кеф искам да го мога, това на кеф искам да го мога, това на кеф и искам да го мога. След време разбрах, че ми трябват много бейсици, много основни стъпки, движения и позиции, за да мога наистина да направя това, което ме кефи и това, което искам. Затова започнах да тренирам много основни движения и с годините, срещайки се с различни танцори, взаимствах и преоткрих и свои собствени бейсици. Та за всеки един танцор да достигне до такова, че да може да изрази себе си по начина, по който му се иска, той трябва да мине през да отдели доста време. Наистина доста време. Труд, усилия. Бейсиците са там точно заради това, за да може всеки един танцор да разбере каква е неговата собствена форма, какъв е неговия собствен флейвър, какъв е неговия собствен бейсик, какъв е неговия собствен начин на изразяване. Защото както комуникираме вербално, така и в танците ние се изразяваме. Дали водим монолог, диалог, разказваме история, със сигурност. На един танцор са му важни колкото се може повече бейсици. Без значение дали му харесва или не, един танцор със сигурност трябва да мине през толкова много бейсици, че да може, дет се казва, със ситцето да си отделиш това, което си е твоето. Само единствено по този начин истинската същност и значение, поне според мен, на танца може да се запази. Бибойнга, брейкинга или бигърлинга, Fly Girls, идва оригинално от Ню Йорк, от гетата. След това се разпространява и в Европа. Има много материали по тази тема и много други хора също могат да кажат. Не мисля, че аз съм точно човек, който трябва да обяснява кое, как и какво и защо се е случило. Но интересно тук е, че бибойте намират свой собствен и уникален начин на изразяване. Било то заимствано от кунг-фу филмите, от капоера, от йога, от казачок. Както знаете, в България има хиляди вида хора, основни стъпки и стилове. Та интересното, на което искам аз лично да наблегна, е не спирайте да се ровите в всяка вид сорсове, без значение, дори извън темата, пак може да се инспирирате от всякъде, например, доста от бибойте, особено от 90-те. Аз говоря предимно за 90-те години, защото това са годините, през които аз съм израснал и съм утвърдил стила си на базата на това, което съм видял, се е случило и е имало
като знание през 90-те години. Тоест, късните 90, 9-6, 9-7 до днешно време. Та, интересувайте се. Кое, откъде идва, какви са наименованията на елементите, защо се казват така, какво значение носят, кога може да направиш едно движение, кога не. Тоест, каква е символиката, какво изразяваш ти с това нещо, което правиш. Какъв е смисъл, каква енергия носиш, какво искаш да покажеш, какво искаш да дадеш на хората, които са около тебе, как да ги вдъхновиш. Примерно, в началото аз много се кефих и много се вдъхновявах на най-различни комикси, характери, които съм гледал като по-миничък в детските ми години. Мога да дам една прост пример. Така, момент само. Йензо! Stuttgart is in the house. Yo! Bless you, my brother. We continue in English in a bit, but first, we want to make a small talk about the next generation and the transition about the knowledge and all that thing. Ира, здрасти! Момент само да прочита, тъй като май повече съм говорил в случай, отколкото да прочита. Повечето танцори правят самотни движения, искат да постигнат известност без да знаят, че има възможност да творят истински. Ами, ви са, основните движения не са лоши, но да, разбирам какво искаш да кажеш. Например, как да кажа, влизаме в магазина, пример, елементарен, който ми идва на момента, и имаш 10 различни бутилки вода, които всъщност е еднакви, която и да вземеш, то пак е вода. Та, пак казвам, бейсите са за това, за да почне човек да прави каквото си иска, първо трябва да може това, което трябва. Всеки един бейсик по-отделно, ако му се обърне внимание, на базата на всичките тия тренировки ще излезе и нещо вътре от нас, от теб, от вас, без значение кой е, което ще бъде твой си бейсик. Без да знаят, че имат възможност да творят истински. Сега дали човек има ясна представа или не за това да твори истински, мога да кажа, че в началните години не всеки танцор започва да танцува само заради това, че това му е посоката да твори нещо истинско. Например, аз съм започнал да танцувам, защото съм го видял в квартала, било нещо различно, тотално различно от общото. Ево, чефо, обичам те, брат. Било яко отишна дискотека, примерно аз съм бил тинейджър, зарибяш някакви мацки. Най-елементарни неща, които всеки един човек изживява през годините си. Та пак казвам, според мен, моята гледна точка е така. Правилното нещо е всеки да прави това, което на него му харесва и чувства отвътре, че е истинско. Сърцето никога няма да те излъже, ако се обърнеш към него и го попиташ това така ли е или не е така. Доста от следващото поколение не мога да съда и да вина никой, даже напротив ще ги окуража. Виждат нещо яко и да кажем 1000 човека приличат на един. Това не е лошо. Лошо е за тези 1000, които приличат на този един. Ако не искат да се променят,
ако не искат в тази посока, яката, която нещо ги е дръпнало, после да открият своята си пътека, своя си път, да продължат а, по същия начин, както той Inspiration им е дал нещо, те да поемат тази посока, да продължат, после те да достигнат до този левел, че те да дадат на други 1000, за да може всичко да върви напред и нещата да се случват. Лошо е, примерно, защото и аз не съм измислил топлата вода, но е лошо да кажем, примерно, едно движение. Ян, като беше в Бургас на workshop-а, ще започна така. Ян каза нещо много интересно. Той каза, ако ви харесва някакъв бейсик, вземете го и направете 3 различни разновидности. Но не дейте да взимате така, че да крадете от културата и от танца. А дайте. Тоест, това нещо ми харесва. Това означава, че аз ще го направя едно към едно, защото утре, ако отида на някой джем и се срещна с 100 човек, аз няма да имам очи да отида да го поздравя, защото отивам при артисти, какво ще му кажа, ева, ти си много як, много ме кефиш, аз много съм се надъхал от тебе. И в следващия момент аз отивам и правя всичките негови неща. И той нали, яко вдъхнови се от мене, ама не, това, което искам да кажа е не крадете от труда на артисти, от характера и от това, което той дава, а се вдъхновяйте да откриете нещо ваше на базата на тази инспирация. Какви са начините за самоизследване и откриване на истинското себе си? Предполагам, че има учители и преподаватели, които могат да кажат по-добре по тази тема. Аз говоря от името на един обикновен бивой, който просто изразявам личното си мнение и наблюдение над нещата, над сцената, над енергията, над това как хората комуникират един с друг. Защото танца е на едно бебе да му пуснеш музика и то почва да се клати. Защо става това нещо? Защото то усеща, има някакво усещане и почва да изразява себе си на базата на тази вибрация. Повечето предполагам трябва да знаят, не съм тръгнал да, пак ви казвам, нито съм открил топлата вода, нито ще я откривам, нито ще преоткривам кой е открил, защото някои от нещата наистина са доста по-стари, отколкото всеки един от нас би могъл да си представи. Ево, китарко. Но това е, че не спирайте да търсите постоянно, опитвайте се винаги да откривате нещо ново. Да кажем, аз ще направя нещо, утре ще видя, че някой друг го е направил. Окей, супер. И задайте си елементарния въпрос. Това нещо мен няма ли да ме вдъхнови да направя още нещо? Защото мотора на всичко е конкуренцията. По принцип. Да се върнем например с Ян. Той каза така, вземете един бейсик, направете 3 различни разновидности. По този начин се разраства културата. Става голямото дърво и по този начин ти даваш. Ако някой иска нещо да пита, Дуце, брат. В момент само прочита. Да, съгласен съм, брат. Ево за което. Трябва да има повече ивенти, защото енергията на ивента първо е различна. Експириенса на ивента е на съвсем различно ниво. Ако тренираш в залата или където и да е, ти може да тренираш на един левел. Старайки се да тренираш по-високо. Но ти не знаеш какво е по-високо, преди да отидеш и да абсорбираш цялата тази енергия на един джем. Да кажем, един джем може да се равнява на 10, 20, 30, 40, 50.
100 тренировки, въпреки че се случва в един единствен ден. Затова пак казвам, за следващото поколение. Естествено, че трябва да има повече джемове, естествено, че трябва да има повече въркшопове, естествено, че предишното поколение винаги има какво да даде на поколението след себе си. Това е нашата задача. Всичко, каквото сме взели от хората преди нас, да оставим за хората, които ще дойдат след нас. Това е най-елементарното нещо. Мисля, че всеки малко и много трябва да се съгласи с това нещо. Та, следващото поколение винаги ще бъде по-напред от нас, те са по-развити, те, дет се казва, ще осъществят нашите мечти. Примерно аз никога като малък не съм си представил, че ще има ерфлери от една ръка, примерно, или задно двойно салто, или винт 1080 или каквото и да е. Но идеята е, че ние колкото повече мечтаем за това нещо и колкото повече развиваме и сме истински в тази посока, поколението след нас ще има тази възможност да го докаже. Но пак казвам, с наша помощ това може да стане много по-лесно. Защо? Защото сега мен ми е трябвало 5 години да науча даден набор от движения, от транзишени, от това кое как става, от начин на мислене. Защото те трябва да почнат от нулата, пак да не започнат от където примерно сме достигнали ние. Това е един от най-важните апели, които искам да отправя. И пак казвам, не спирайте да танцувате в съркалите. Едно да отидеш на един джем, 2 рунда, колко? 4 бата по 2 рунда, 5 примерно. Айде, максимум 5 по 2, 10. 10 рунда. Хора, замислете се, ако тренирате 1 час, час и половина, 2, 3, примерно. Тия 10 рунда, само докато загряваме, това са 10-15 минути. 20. И ти какво отидеш на някакъв ивент с толкова много танцори и тренираш 1, 2, 5, 10, 20 години, да влезеш да направиш 3-4 излизания и да си тръгнеш. Ами, нека си няма много логика. Поне за мен лично, аз не намирам никаква логика. Чеф от тип. Нямаше никак. Имаше, между другото на въркшопа дойдоха много мацки. Ева за което. Виждам, че бигарите в днешно време са много по-мотивирани, имат много повече желание, много по-сериозно се отнасят към... Не конкретизирам генерално, но просто ми прави лично впечатление, че има и такава посока. Ами Станиславе, брат, по принцип зависи. Да, ще се съгласа с тебе. Естествено, че всичко е за културата и развитието, но винаги ще има хора, които ще търсят и лична облага. Това не означава, че ние трябва да ги съдиме или да имаме някакво отношение изобщо към това нещо. Който както иска да го приема и който каквото виждане си има за нещата, нещата ще се случат така или иначе. Аз съм го казал не веднъж, хип-хоп културата е такъв организъм, че тя сама по себе си съществува. И корените са толкова дълбоки, че до ден днешен преоткривам и откривам нови неща и се уча. Дет се вика, едва ли има човек на тази планета, който може да слуша цялата музика, така че... Друг съвет, който искам да дам на манинките, на манечките, на следващото поколение е
гледайте да тренирате винаги на над 100%, да давате над 100% от себе си. Не мога да тренираш едно единствено движение 10 пъти и после като научаваш това единствено движение 10 пъти, ама сега трябва да го комбинираш с някое друго движение, което трябва и другото движение пак да направиш, за да направиш пак това движение, което си направил 10 пъти. Тренирайте, тренирайте се едно сте на джем, тренирайте се едно сте в съркъла, тренирайте с този вайб, все едно наистина ги правите нещата. Хубаво искаш да пробваш нещо, отиди отстрани, пробвай го, няма нищо лошо. Но не игнорирай другите неща, които са част от цялото. Не мога да тренираш един фриз без да правиш то прок, без да дропнеш, без да направиш някакво движение, без да вкараш малко футурк, без да направиш футурк, без да направиш край след него, без да не, не ги отделяте нещата, защото те са отделно сами по себе си. Не, не могат да не са толкова живи. Ами емо, брат. Здрасти първо. Бейсика е важен. Сега ще ти обясня нещо специално за теб го казвам. Бейсика е важен до там да разбереш кое движение е под движение на един цял стил. Да кажем, един бейсик може да е част от един стил, друг бейсик да е част от друг стил. Ти тренирайки бейсиците, ти сам намираш за тебе кой е най-правилният път и кое е най-много на тебе ти допада и кое най-много те кара да се чувстваш и да бъдеш себе си. Тоест, какво мислиш за тренирането им в по-напреднал етап? След като от тях си открил и включил нови неща, продължаваш ли все още да ги блъскаш? Ами, продължавам да тренирам бейсици до толкова, доколкото да осъзная част от каква форма и какъв стил са. Тоест, примерно, тренирайки даден бейсик, чакай сега ще го формулирам така, че да ме разбереш. Тренирайки даден бейсик, аз изграждам цялостна форма и отделен стил. Тоест, да кажем, едно движение може да е по-яко да изглежда като комбинираш с едно нещо, отколкото с друго. Та идеята, цялостната и комплексната идея на нещата е да, да намериш частите на пъзела, така че да имаш цялостната картина. Тоест, тренирайки даден вид бейсик, било то Air Power Move. Примерно искаш да тренираш Air Power Move, искаш да правиш елболи, искаш да правиш Air Flare, искаш да тренираш най-си деласали. Това не означава, че трябва да пренебрегваш целият Ground Power Moves, който може би да е първия етаж. Нали, не може да дигнеш къща на 3 етажа, като почнеш от втория или от третия. И третия да виси във въздуха, нали, поне не е на нашата планета. Затова за мен бейсика е толкова важен до там, до където един танцор осъзнава, че това му дава вече светлината в тунела и пълното отключване на това да види на къде отиде какво се случва. Тоест, друг пример, ако аз тренирам топ-рок, това не означава, че същите стъпки не могат да бъдат приложени в футурка, както и обратното, стъпките от футурка не могат да бъдат приложени в топ-рока. Разбираш ли ме? Колко повече, толкова повече, да. Например,
аз бих тренирал всичко до толкова, доколкото да го мога. Като казвам всичко, и аз не знам какво е всичко, но да кажа така, бих тренирал толкова много бесици, толкова много позиции на тялото, и наляво, и надясно, и нагоре, и надолу, и в кръки, и изобщо без значение, до толкова, доколкото като чуя някоя песен, да мога свободно да изразя себе си, така че да не изпитвам затруднение и да не излезе, че се мъча, нали? А да ти е леко, идеята да ти е готино, да, да е удобно на тялото, да се чувстваш позитивно, да има, да, да изпитваш кеф, като го правиш това нещо, да не го правиш на сила, да не го правиш, защото някой иска да го покажеш на някой друг да го види, да не го правиш, за да е, в, в така гледна точка. В така гледна точка ги казвам нещата. Всеки един бейсик ти дава възможност да откриеш посоката и това какво съдържа вид стил или начин на изразяване, вид подстил. Пак казвам, хубавото е, когато можеш повече бейсци и ги тренираш, без значение дали ще ги правиш или не. Аз мога, примерно, да тренирам лотос вкъщи, но за да бъда по-разтегнат. Това не означава, че аз ще отида на някакъв джем и ще направя лотос. Не, това са вече две съвсем коренно различни неща. А, колкото повече бейсци тренираш, толкова човек има повече възможност да открие каква е неговата физика. Гъвкавостта, примерно, не е само един вид. Ти може да си по-гъвкав в раменете, може да си по-гъвкав в коленете, може да си по-гъвкав в глезените, може да си по-гъвкав в кръста, може да си по-стегнат да правиш power move. Идеята е всичко, което правиш да ти доставя удоволствие и да те кефи. Да не се потискаш, да не ти е тъпо, да не се чувстваш изолиран, да не се чувстваш, че правиш нещо излишно, да не се чувстваш, че правиш нещо неправилно, да не си създаваш сам то товар над себе си, че правиш нещо, което е в разрез с това твое състояние на свобода и на кеф и на изразяване, докато танцуваш. Така, ако пак казвам, feel free to ask, кой каквото иска да пита. Искам да кажа на следващото поколение, че когато ние танцувахме, примерно, аз съм ходил на много джемове с влака. Качвам се на влака, знам всяка една гара, кое крю е от този град, кои хора се качат. Абе, ако някой не се качи, отиш такова, питаш хората, абе, ели, кой си, къде, що го няма, какво прави? Нещо станало ли има, какво се е случило? Имаше малко по-различна връзка между... Защото ние аз преди да съм бибой, преди да съм танцор, аз съм преди всичко аз съм човек, както всеки един от нас. А, трябва да се билдват хората, трябва да, да се научават както комуникират с танците. Примерно аз искам да ти покажа някое яко движение, но с това нещо аз искам да ти покажа и идеята, която стои зад това яко движение. Аз искам да ти покажа и начина, по който съм достигнал, пътя, който съм изминал, за да достигна до това нещо. Билдвайте се повече, комуникирайте повече, задайте повече въпроси, съмнявайте се, това така ли е, не е ли така, според мен е, според мен не е. Търсете, търсете сами, питайте приятели, учете се постоянно, не спирайте да дигвате, защото кладенеца наистина не изчерпаем.
Има страшно много интересни знания, има страшно много неща, които ще откриете и ще преоткриете за живота на базата на културата. Също много важен съвет. Има разлика, много голяма разлика има между това дали нещата са така или на някой му харесва или не му харесва. Това е много, много тънка тема, която искам да засегна и има огромна разлика между това нещо дали е така или не е така, или това на мен ми харесва или на мен не ми харесва. Различни артисти имат различни мнения за едно и също нещо. Това не означава, че нещото е или не е. Това е просто различна гледна точка. Да кажем, ето тази чаша. Ако мога да погледнем от 10 различни ъгъла, всеки може да каже 10 различни мнения, но чашата сама по себе си, тя си остава чаша. Без значение дали ще видиш от тук, от там, или това няма никакво значение. Също и съзнанието. Знанието е едно, вече кой как ще го възприеме, какви изводи си направи за нещата. Това е лично индивидуално за всеки един танцор. Наистина, преди имаше повече джемове, повече хора, имаше инволвнати от моето поколение, но аз съм на 36 години, роден съм 83-та година. Хората вече след 20, 25, 30, според зависи за всеки, нали, различно, ги играва живота и всеки си поема от пътеката, която си има отредена. Това не означава, че танцорите са изчезнали или че не се интересуват от нещата. Това означава, че хората, които са били активни, а в момента може би така да кажем не са, те са по друг начин нещата. Други приоритети са намерили в живота си. Нещо по-важно, което е изместил от танца на страна, но това не означава, че той не е там. Да кажем, аз го карам една година колело и спра да го карам, след 3 години колелото ще си ме чака пак след тази една година, където съм го карал. Пак казвам, танца е едно прекрасно нещо, културата е много позитивно и уникално. Не мога да намеря толкова думи в момента да го опиша, но искам да насърча все повече и повече хора да открият, да преоткрият и да се вдъхноват от този вид танци, този начин на изразяване и на мислене. Ако някой иска да напише или да каже нещо, може и на лично съобщение, ще направим 5 минутки почивка и после може някакви бейсици или основни неща, на които съм се спрял, да обърна внимание. Предимно за това, кое какво е като наименование, какво значение носи като наименование. Пак казвам, според мен, за какво и кога се използва, какво изразяваме, когато правиме
разните, примерно, топ-рок, футурк, фризове, транзишени, попинг, локинг или други части и стилове от танца. А, помислете и вие, пак казвам, не ми е много лесно да само монолог да вода, затова пишете. Сега е и 34, 5:34 по моят часовник. 5-6 минути пауза ще направим, след което ще продължиме. Всеки може да помисли и да зададе въпрос или да изрази мнение, без значение. Пак казвам, чувствайте се свободно. Това е отворена дискусия на тема бибоинг, хип-хоп културата и по-конкретно сцената в днешно време на Балканите, България, София.
връщаме се така обратно по темата. Емил, какво ми изразихте на именование на нещата? Знам, че в България, особено преди в различни градове, са имали различни имена на едни и същи бести и елементи. Ами, брат, съвсем нормално, както и в българския език, различни краища имат различни старите имена, по-старите, които повечето от тях в днешно време не се използват, имат различни наименования за едно и също нещо, така съвсем нормално мога да кажа, че и в танца е същото. Съвсем нормално в различните краища на България едно движение да има повече от едно наименование. Може би затова целта е, както кажеш ти, да ги наричаме с оригиналните наименования, които идват от първоизточниците. Естествено, че е важно, защото самата дума носи специфична енергия. Тя изразява движението, изразява какво носи то като послание, какво представлява. Например, в Индия има 26 или 27 езика, ако не се лъжа, но се говори основно на хинди. Тоест, те се разбират помежду си на един език, но на отделните места има различни езици и следователно различни наименования за нещата. Естествено, че е важно да се знаят поне оригиналните наименования. Защо? Защото ако отидеш в някаква друга държава и не говориш езика, предполагам, ще е малко трудно да се разбереш с местното поколение. По същия начин и в танците, тук искам да вметна нещо, че ние сме привилегировани в това, че говорим, първо, че ние изучаваме най-първия и основен език на човечеството, това е езика на тялото. Второ, навсякъде по света, където и да отидеш, дори и в държава, която говори различно от твоя майчин, бащин, роден език, ти говориш с танцорите на един. Така че, мисля, че можеш да си отговориш на въпроса. И такски. Дуце, да, брат. Наистина, преди беше съвсем различно от всеки град, освен че идват бибойите, идват и хора, т.е. танцорите, бибойите и бигърите, представителите на дадения град и на даденото крю. С тях идват и хора, които са им приятели, привърженици, било то познати или моят съседът ти от вход Б, който сте израснали цял живот заедно, също да дойде с тебе на джем. Идеята е, че наистина трябва да има повече публика. И това е obviously. Ясно, че трябва да има повече публика. Трябва да трябва тази енергия да се култивира и да се абсорбира и след това експресва, естествено, натурално. Трябва да имаш хора, които да те съпортнат. Било то познати и непознати. Естествено, че е важно. Хора, които не се занимават с танца, също съм сигурен, че има много такива артисти, които могат да кажат много през тяхната гледна точка. Това не означава, че за един бибой гледната точка за него извън неговия кръг трябва да е нещо, което за него е странно, тъпо, лошо или той да не може да приема. Естествено, защото пак казвам, преди всичко сме хора.
трябва да... Трябва моето поколение наистина да, според мен, да имат респект към хората преди тях. Да търсят знание от бивои, танцори и хора, които са били преди тях запознати с нещата. Да се интересуват, да питат какво е било преди, кое как се е случило и защо е така. Постоянно дигвайте, постоянно се интересувайте, постоянно бъдете гладни и жадни за това знание, защото в него се крие истината. Много от хората от моето поколение вече не са активни, т.е. не ходят по състезания, не участват, не, не присъстват на ивентите. Това пак казвам, не означава, че те са вече корно извън това нещо, не ги интересува, не, като чуят някое парче, не, им се връщат някакви спомени в главата, не се поражда някакви скрица, нещо яко. Това е съвсем нормално, тъй като вече идва следващото поколение, идват по-малките, които съм сигурен, че много ще разцепат. Искам да кажа респект за всички от следващото поколение, които се занимават без значение от кой град са, при кой тренират, от коя школа са, как виждат нещата. Искам да им кажа да не спират. Винаги да искат да тренират още и още и още и още и още и още. Винаги да се раздават на максимум. Винаги да взимат, да грабат, детска, с пълни шепи. Някои от нещата, които лично аз не разбирам, ако някой има различно мнение от моето, пак казвам, уважавам чуждото мнение. Не означава, че аз съм най-правия или най-добри или най-истинския бивой. Но не мога да разбера как можеш да отидеш на джем и да паднеш в първия кръг и да си тръгнеш. В смисъл, защо отидеш на джем, всеки отиде с нагласта да спечели. Това е ясно. Но малко другите хора като кукли или ги приемаш като нещо не се приемаш, не мога да отидеш да си говориш с тях, да се запознаеш. И смисъл, за мен беше отиваме на джем, съркали, тук има някакъв нов това крю, вече ми е направо впечатление, дали ще го поздравя или не, няма никакво значение, вече ми е направо впечатление. Минава джема, всички сядаме, нека било то дали да хапнем, да пинем, да потанцуваме, дали ще имаме на дискотека, но имаше го това да се билнеме. Всеки знаеше, всеки кой е, независимо дали имаше бив между две крютери и между танцори. Естествено, че аз го правя нещо и се кефи, друг като го прави и се кефи, че искаме да обмениме по някакъв начин. Да има обмен на този експириенс, естествено. Но в днешно време наистина не мога да разбера как отиеш на джем и не стига, че батерите са по един-два рунда, след първия кръг си тръгнеш. Добре, хубаво, малък си, от друг град си, нали, има изключения, всички изключения ще ги разбера, но да нямаш ти желание да се билднеш с хората, с танцорите, които са от тази среда, в която ти искаш да вземеш място и да си част от нея, това е нещо за мен, което просто е главата ми не го побира. В разрез е с истинското разбиране за културата. Без значение
в случая дали е хип-хопа или мисля, че във всяко едно нещо, аз ако се интересувам от това нещо, дори да не ми харесва нещо, даден вид енергия или без значение какво, аз бих го игнорирал, но бих запазил собственото си уважение към това, което ме кефи и за това, което съм отишъл и бих се поинтересувал, бих си направил собствения ресърч, бих си взел собствения си трип, собствения си експириенс от това къде съм и с кой съм. Доста от хората, сега освен за хората след мене, искам да кажа и нещо за хората преди мене. По респект за всеки един олдскул, който е бил преди мене. Без значение дали сме имали някакви положителни или отрицателни взаимоотношения, аз пак имам респект към всеки един човек, който е част от това нещо. Без значение гледната му точка, за мен е важно просто, че е част от това нещо. От доста от олдскулите, преди мене знам, че преди не е имал интернет, хората се разбирали по телефона, с писма, пътували са с влакове, с автобуси. Говориш си на джемовете за съвсем различни неща, които са извън танците. Извън това, кой какви движения прави, кой какво тренира, кой какво е научил, кой какво... След това, говорили си за това, какво е положението, примерно, ако са от различни държави, какво е в моята държава, какво е в твоята държава, как са нещата при нас, как са нещата при вас и обратно, как са нещата при вас, как са нещата при нас. Били са по-open-minded от това в това да се социализират, отколкото в това само да покажат кой какво е научил и ей, аз съм сега най-добре тук, за една секунда, ама то вече свърши джема. Имали са много по-различно мислене и гледна точка на комуникация помежду си. Както съм научил много неща и от поколението преди мене, така съм научил много неща и от поколението след мен. За всеки един танцор искам да кажа, обичайте това, което правите, бъдете себе си, не спирайте да търсите постоянно, не спирайте да се инспирирате, не спирайте и да инспирирате, не спирайте да се борите с егото вътре в себе си, защото това е единственото нещо, което пречи на танцора до немай къде. Не спирайте да творите, не спирайте да давате, не спирайте да се раздавате, не спирайте да преоткривате нови движения, нови стилове, нови керактери, нови начини на изразяване. Не, дори и в моменти, в които не чувствате толкова танца и не чувствате, че толкова много ви се танцува, не го игнорирайте, защото малко или много той ви е дал всичкото това нещо и той ви е довел до мястото и начин на мислене, до който се намирате в момента. Винаги бъдете отворени дори за нещо друго. Да кажем, ето един танцор може после на база на това, че е танцор, да почне да се занимава с корно различни неща. Но пак там това няма никакво значение, защото танца е бил там малко или много. Той, е, той ти е дал тази възможност, тази насока да поемеш в, в друга посока след това. Той е част от бейсика. Райна,
Еми, по-скоро комплексно. Естествено, че всичките отделни неща, като търпение, като толерантност, като дисциплина, те се тренират, обръщани си внимание, развиват се естествено. Но танца специално на мен ми е помогнал да се развия като личност, като цялостно нещо. Танца е нещо, пак как да го кажа, музиката носи послание. Танца е начина, чрез който ние може да изразим това послание. А... Всичко, което ти дава и ти имаш възможност да го погледнеш, цениш, окей. Всичко, което ти дава и не те кефи, еми, пак е яко, защото ти имаш възможност да видиш и другата страна. Може да си кажеш, това не ме кефи, ще го игнорирам, ще го отстрана, ще го отдела. Дисциплина, естествено, че трябва да има дисциплина. В кое нещо не трябва да има дисциплина? Толерантност, естествено, че даже няма да го коментираме. Търпение е едно от най-важните неща. Едно от най-важните неща е търпението. Със сигурност всеки един от нас познава поне един човек, който си казва, това не е, за мен е много трудно и се отказвам. Това е липса на търпение. Доста от движенията, доста от нещата изискват много време, изискват физическа подготовка, изискват правилно изпълнение, примерно ако мога да кажа така, на елемента. Движенията по-отделно няма да ги разглеждаме. Движенията са ясни. Движенията се учат. Окей, дали ще го направиш по-чисто с гънат крак или такова, вече това всеки сам си преценява за него. Тук искам да говорим за малко по 2 часа минаха, час и половина, още половин час. Искам да говоря за малко по извън кутията или както искате го наречете. Кой си ти, когато танцуваш? Какво откриваш? Какво преоткриваш, което няма как да видиш, ако не се... Как ти изграждат като характер, който... Характер в смисъл в живота ти, кой ще си утре като отидеш на работа или до магазина или на училище или се събереш с компания, която просто ти приятели извън тази среда. Това са нещата, които са важни. В всеки един стил, танц, има корени, бейсици, които идват от някъде и носят някакво послание. В бибоинга уникалното е, че ние сме заимствали от всякакви неща, но сме заимствали. Ние сме си изградили вече свой собствен начин на движение, на разбиране и на изразяване. Якото е, че ти можеш да вземеш нещо от някъде и през призмата на бибоинга да го направиш да изглежда по съвсем друг начин. Щях да дам, преди да направим паузата, как че ще дам един прост пример. Например, Cartoon Network, който знае, който не знае, без значение, имаше едно анимационно Ед Ед Еди,
мисля, че Ед беше най-високия и той беше а, шегуваха го, че е най-глупав и главата му е празна и той като тичеше и главата му ставаше назад. Та примерно, ако аз това ме изкефи и го направих, да кажем, ако това е съркъла, аз използвах това нещо в една серия, много ме изкефи и използвах това послание да го вкарам в танца, по този начин да изразя себе си. За хората, които разбираха и бяха, о, бати уницата, това беше важното за мен. Хората, които ще ме разберат какво правя и какво изразявам в случая, какво искам да покажа с това нещо. Това беше важно. За хората, които не разбират и с такава, а, тяхна си работа. А те, ако имат интерес, ще се поинтересуват, ще питат и ще разберат. Тия неща са важни. Тогава е наистина арта е арт, когато ти и движението е едно нещо, което всеки може да научи и то е на по-нисък в самия танц, в самата култура. То е само начинът да може ние да изразиме себе си и да изразиме това, което наистина сме като хора, като начин на мислене, като послание, което искаме да дадем. Това искам да кажа, че за мен е важното е един танцор и артист да бъде, да бъде креативен в такъв аспект, че да може да вдъхнови другите хора да погледнат и те да намерят нещо свое си, да могат и те да изразят себе си, така че да вдъхноват други. И според мен по този начин ще се запази цялото знание и целият knowledge, целият experience, цялото legacy. По този начин ще бъде предадено успешно на следващото поколение. Защо го казвам това цялото нещо, защо провеждаме тази дискусия и защо за мен е важно да не се случва така, че да се къса връзката между поколенията, както всеки един може да види, lack of knowledge или това, че непросветеността или криенето на знание. И това е нещо, което води хората до слепота. Аз не искам да се занимавам с нещо, нямайки идеята и аз да представя защо се занимавам с това нещо. Искам да знам колкото се може повече неща за танца. Искам да знам колко се може повече неща за това, кое откъде идва. Искам да знам повече за какъв е смисъл и значението, каква тежест носят със себе си тези движения и това послание. Защото някои от нещата са много стари, на хиляди години, примерно. Има позиции, движения от йогата, от африканските танци. Russian Steps, както казахме, казачока, кунг-футо, всякаквите различни капоерата, всякаквите различни места и неща, от които се инспирирал и вдъхновил културата и в специалност бибоинга. Та, ако някой има някакви въпроси, Габи, момент само. Yo, peace. People who talk in English,
pardon me. You can ask questions, of course. It's an open discussion about the scene in Bulgaria and the connection between the different generation, the knowledge we are bringing the previous generation, and how we're gonna spread the knowledge for the generation after us. Та да, Габи, момент само. По принцип, също едно важно нещо, което трябва да се каже, че никой не танцува хип-хоп. Това е най-големата маупщина, която някога съм чул през живота ми. Никой не може да танцува култура. Хип-хоп е култура, която се състои от 4 основни елемента. Диджейнг, бибойнг, който е единствен и оригинален танц в културата, графити и MC. Никой не може да танцува хип-хоп, тъй като това е самата култура. Ти не можеш да рисуваш хип-хоп. Ти си хип-хоп, ако се занимаваш с някои от четирите елемента, тогава си част от културата. Или правиш битбокс, елементите са... Това са четирите основни, нали? 1973 година Африка, Бамбата разделя културата на тези четири елемента. Кересон каза, че са 9. Битбокс е също част от културата. Как се обличаш, как се изразяваш. Разделение като цяло няма логика да има. Не може клоните или листата на едно дърво да върват отделно от стъблото или от корена. Няма как да стане. Това не е възможно. Това е една култура, която под общ покрив е всичко. И бибойте, и попарите, и локарите. Това, че различните танцори в различните стилове имат различна гледна точка. Аз пак ще дам пример с чашата. От 10 различни места, като я погледнеш, 10 различни неща може да видиш, но сама по себе си тя няма да промени това, че е чаша. Бибойте имат може би малко по-агресивен начин на мислене, малко са нахъсани, малко са искат повече да избухват. Попарите, примерно, пък са по-хъмбъл. Те са по-респектфул, по по по-различен начин го приемат и виждат нещата. Локърите също, но това не означава, че те са отделно. Един попър, един локър, един бибой, един добър артист, един добър танцор, той би трябвало да може да има по-малко бесик от всичко. Но това не означава, че ти можеш да се занимаваш с всичко едновременно. Защото ти можеш да се посветиш едно нещо и да бъдеш добър в него. Пада ми батерията обаче. Ще влезе само вътре и ще продължим видеото. Габи, само да чета въпрос, ако се изключи лаптопа, съжалявам, след 2 минути ще го включа. Също така има и разлика в песните, в да кажем различно темпо са трите стила, различен вид музика, различен флейвър, но различен характер имат самите фънкове, на които танцуват бибойте. Но като цяло при по-старите няма такова разделение. Не мисля, че има такова разделение при по-старите.
това е може би в по-новото поколение може така, защото и това ми кефи. Окей, ама не, аз си правя моето си. Може би от тази гледна точка. Светло, баце, не знам какво да ти кажа. Съм само вътре. Пускам лаптопа да се зарежда и продължаваме.